Здравейте, уважаеми зрители и слушатели! Вие сте с пети епизод на Дама Каст. Изключително много харесвам числото 5, защото е нечетно, на мен ми върви на нечетни числа и също така се дели на едно и на себе си. Това сега си го измислих, но няма никакво значение. Аз съм родена на 23-ти и смятам, че 23 е като 5, затова се надявам този епизод да ни е късметлийски. Обясни сега. Защо този епизод е така? Този епизод е така, защото ще си говорим по една много моя любима тема. Аз съм изключително голям фен на реалити форматите. В нашия случай всички знаем кой е най-нашумелия. Не е Игри на волята, не е Островът на 100 гривни, въпреки че и за там мога да кажа много, ами е големия брат. Big Brother. Но първо, преди да започна с въпросите към вас, трябва да кажем на нашите зрители и слушатели, че този път няма да имаме гост, защото никой не желаеше да говори по тази тема. То ни всички са болни. Добре, истината всъщност е, че нашата прекрасна гостенка, която най-вероятно ще я видите в следващия епизод, към момента няма как да присъства, защото е болна от грип. Всички са болни. Продължаваме нататък. Няма нужда да влизаме в някакви подробности, защото ние сме жени и сме си самодостатъчни. Мили дами, добре дошли в моят епизод на Дама Каст, където вие двете ще сте ми гостенки и ще отговаряте на моите въпроси. Може да се представите на нашите зрители и слушатели. Първо искам да кажа, че се чувствам като в спиритуален сеанс на тази маса и ти си застанала така и говориш толкова убедително и хипнотично, че мисля, че съм готова да обсъждам не толкова любимата ми тема за реалити форматите. Иначе аз съм Беки от БНР и давам думата на Паула. Аз вече се притесних, защото си говорихме, че не сме се подготвили толкова много, а ти тук що извади голямо списъче. И не искам да ми се задават въпроси, които ще ме кенселнат, първо. Второ, аз съм Паула Арсова и съм си самодостатъчна. Това винаги е на второ място. Кои сме? Първо да си кажа. Ами не е важно, слушайте, никога говориме. Добре, Тони, давай. Така. Много се радвам, че сте тук днес. За мен е чест и удоволствие, че имам възможността да поклюкарствам по-женски на тази моя любима тема. Като първи ми въпрос към вас е, бихте ли участвали в реалити предаване? Да. Много искам. Защото искаш да бъдеш известна, защото не. Ще ти се плати или заради предизвикателство и авантюризъм? Заради предизвикателството, защото аз съм много избухлив човек и винаги си представям, на всеки му се случва, като е в банята, да си измисля неща, нали? Или като пътувате, ако си слушате някаква песен, не си ли измисляте някакъв готин сценарий? Така. Добре, на мен ми се случва. Няма значение, съм си представила всеки път, като почна тия реалити, как аз съм там и аз на мястото на това, щях да кажа това и това, те за скандала, между другото. Обичам да споря. И да казвам на хората, че не са прави и че са лоши. Ама те е страх да не те канцелират след този епизод. Еми да, ма за този епизод ще се притеснявам от Тони. Всъщност да. Ще ме канцелират, ако вляза в Big Brother. Аз не мисля, че ще те канцелират. Просто, когато ти си гледал една ситуация и ти си казваш, тя отговори така, нали, можеш да се отговори по друг начин, аз чак да подходя много по-спокойно, трябва да се погледне обективно над нещата. Не, когато си ядосана, ти мачкаш и режеш от всякъде. И аз съм така, когато се ядосам, затова не бих казала, че ако съм в къщата, щях да отговоря по-добре. Ти си представи да се гледаш с някои 2 месеца. Само както казаха в последния епизод в петък с психоложката Ани Ванимирова, с Бачорски, че тези хора, когато някой ти е неприятен и само единственото нещо, което виждаш всеки ден е него, вече и само да дишаш и да диша, той те дразни. Точно това ми хареса на мен, защото сега аз вярвам, че моите родители са ме възпитали правилно или че вече съм се самовъзпитала достатъчно и че ще кажа правилните неща. Дори я съм ядосана, мисля, че няма да се изложа. Може би ще прекаля с викането, което ми е страст, но да. Има психологически момент. Все пак ти там си стимулирана да реагираш екстремно от
средата, ти си първо затворена, нямаш достъп много често до някакви супер важни, значими, любими, да, базови неща, даже. Базови, да не говорим за близки хора, камери, снимачен процес, сценарий, който далеч не се движи по твоите очаквания. Тоест, наистина според мен е много, много по-скоро. Тоест ти не би влезнала. О, аз бих влезнала в друг тип формат. Не, бих... Знам къде не бих влезнала. Не бих отишла в... не бих влязла в Big Brother. И не бих влязла в нито едно от тези спортни състезателни... смисъл, никакъв шанс. Даже повече бих влязла в Big Brother, отколкото в Игри на волята, примерно. Но може би бих участвала в... като стана известна някой ден, не че това е целта ми, очевидно няма много качество, но когато стана, то пък тук качества не се искат много-много, така да. Че като се случи то, бих отишла в някое предаване тип като две капки вода, нещо забавно, някъде където се превъплащаваш в нещо и се правиш ти можеш ли да пееш? Да, можеш да пееш. А даже в X-Factor бих отишла, ако има някое издание или в Гласа на България. Ма тя пее. Имат супер много нови предавания от рода на познай песента, да, колко да, да. Ми даваш. Просто тя така. Е, това колко ако ми дадат да. Достатъчно, ще. То колко ми даваш е за възрастта, нали? Да, точно така. Колко ми даваш? Аз на теб ли? Колко ми даваш? Това не е въпрос, който се задава към жена. Не обаре злобно. Ако... Лошото е, че... че не знам кой е верния отговор. Не знам. Според мен си на 25. Аз питала ли съм те на колко си години? Ами аз ти казах преди да започнем да снимаме. Ама аз днеска... така. Годините важни ли са, що се отнася до реалити? Предавания? Да. По-интересно е да се вкарат, предполагам, хора на възраст от 18 до 50+, отколкото да набутаме не. На една. Винаги те се опитват, доколкото съм забелязала специално при Брадър, че ги правят от всяка възрастова група. Това е интересно. Ето и в момента се вижда на Низбоска, което мисля, че вчера коментираха, нали, как младите реагират, защото са свикнали на телефоните, на един вид комуникация и така нататък. И възрастните, които очевидно са доста спокойни, нямат проблем. Те се забавляват все още там. Не съвсем някои реалити формати, особено под Big Brother, между другото, са през годините като така, социален експеримент е доказал, че никога не е късно да си изложиш. Да. Сега сещам за разни издания на VIP Brother, които сме гледали, където най-скандалните участници често пъти са били утвърдени уж личности с кариера, включително възрастни хора. Ох, е също с някакви крилати фрази. Ето, да крилатите фрази сега ще ни заливат от, през цялото време. Да. Може би не е редно да ги изговарям на глас. Не, не, няма. Добре, а след като ви питах дали бихте участвали в реалити формат, вторият въпрос към вас ми е, смятате ли, че сте достойни за такъв? Какви качества трябва да притежава един човек достоен да влезе в Big Brother? Може ли достоен да кажем за по продукцията? Три. По три качества, примерно. Ама давай ти първо. Аз по-скоро мисля, че реалити форматите не са достойни за мен. Аз няма какво да им се доказвам на форматите. Качествата, които трябва да притежаваш и те далеч не са задължително обвързани с идеята за достоинство, според мен са да си екстроверт. Значи, това трябва въобще да нямаш страх, че някой ще ти навлезе в интимното пространство и в интимния свят. Трябва да си... Абе, тук се вижда, че трябва да си простак, защото това много, много гледаемост, така, много рейтинг додава на продукцията. Тук не се търсят интелигентни хора изначално. И третото, което трябва да си, със сигурност би помогнало, ако си атрактивен. Не говоря за някакви стандарти за физическа красота, а просто да има нещо интересно цветно в твоето излъчване. Аз ще кажа, че няма лошо да си достоен. Всъщност, да, както има екстроверти, то затова се получава сблъсъка с интровертите. И сме имали примери, примерно във Big Brother Наско Колев, който е страшен интроверт, ако си спомняте. Второ, за самотерна, ще кажа последователи в социалните мрежи. И трето, това ще прозвучи ли ужасно, ако кажа, че се определяш по различен начин
от доскоро приятие. Значи реалистично. Аз го приемам, аз съм водещата. Защото ето сега в този в този Big Brother имахме поне четирима, които казаха, че са по-специални, по-интересни, т.е. по-различни. Не, в този Big Brother по-скоро цялата идея е ти си права само до средата на сюжетната линия. Защото според мен този Big Brother залага точно на една от най-болните теми в момента в нашето общество. Това противопоставяне на традиционни ценности, християнски морал, да. Семейно някакви такива наложени стереотипи за правилно и неправилно. И от друга страна, директно имахме участничка, която каза, аз мразя евроатлантическите ценности. Тоест, от друга страна имаме евроатлантическите ценности, имаме свободната сексуална ориентация, имаме свободния начин на изразяване на всеки един аспект от твоята същност. Тоест, помагай да си едното и да си другото. В смисъл, да. И да си някакъв тоест хора на крайностите с поетична душа, да имаш шланци и да си много вярваш. Да. Помага и да си под въпрос. Точно така, да. Да. Просто да, трябва да си човек на крайностите. Да. Това те прави достоен. А преди да влезем в конкретика с сегашния сезон на Big Brother, искам да ви попитам, може ли от този тип предавания ти да израснеш като човек? Ти влизаш един с идеята да научиш, да се обогатиш и има ли възможност да излезеш друг? Ами аз мисля, че да. Сега говорим за Big Brother, да дам пример, или за VIP? Защото Big Brother аз съм била. Big Brother, нека не говорим. В VIP Brother аз си мисля, че там са шоумени, там са хора, които са хора, под светлината на славата. Ама те са израснали с камерите и знаят как да бъдат много добре хамелеони, да се нагаждат спрямо ситуацията. Когато вкараш едни обикновени хора, като нас им сложиш 4 камери, както са тук около нас, нали, има моменти, в които не си себе си. Чакай, сега сещам само за Нет. Кой е израснал? Според мен като цяло можеш да израснеш, можеш постфактум, като излезеш и видиш резила, който е бил вътре, да си вземеш много ясни поуки за това кое изглежда добре, кое не изглежда добре, кои реакции са преекспонирани, къде си се оставил да бъдеш манипулиран. Въобще толкова много акценти можеш да изведеш, толкова много поведенчески модели можеш да си изолираш и да си осмислиш. Ако можеш да се абстрахираш, но аз мисля за всеки, който го е преживял това нещо, гледайки го, не знам, някой дали може да го гледа нормално, без да се разстрои. Да се разстрои, да, нормално е първо да има някакъв емоционален срив, може би, или да тотално да се депресираш. Това аз ли съм, не съм ли? Защото наистина хората до голяма степен се сблъскват с някаква своя същност, която тя не е това, което те са познавали от преди това. Тоест, аз наистина мисля, че то е трансформиращо преживяване. Не задължително с изцяло негативен знак, но просто според мен трябва с отстояние на времето и с много умела способност да саморефлектираш. Защото ако си някой, който просто е непокист, и си каже, не бе, аз съм си супер, другите са супер зле, тогава той трансформация никъде няма да преживее. Даже в ада или в рая, смисъл. А Big Brother за мен е най-близкото до ада, с което разплакаме. А можем ли да кажем, че има някаква формула на успеха, когато влезеш в някакъв такъв тип формат? Тоест, сега ще поясня. Когато влизат в някакъв в някакво реалити, хората им биват взети всички социални мрежи, телефони, досег до нормалния свят и така нататък. Някаква колело на късмета ли се върти? Аз ще изляза от тук герой и пример, лидер на мнение и подражание, или ще изляза антигерой на държавата, примерно? Аз не мисля, че е колело на късмета. Все пак тези хора преди да влязат минават през психолог, който решава дали ще влязат или няма да влязат. Все пак дали са опасни като цяло да ги разберат и да ги подберат. Не дали са опасни, а това спрямо ти как се държиш, дали ще се харесаш на обществото. То до голяма степен това колело на късмета се е завъртяло, като си се раждал човек. Като си се озовал в някаква конкретна среда, която те е формирала. Дали ще бъдеш лидер, дали ще бъдеш тъпанар, дали ще бъдеш
елементарно устроен или супер възвишен или там каквито и други посоки да си заложим на мисълта. Идеята е, че според мен това, което Пауъл искаше да каже, е, че като цяло то има и някаква предварителна схема кой ще отпадне, кой ще се изложи тотално, кой ще успее да... Защото трябва да има... Те със силност има хора, които са избрани, защото те ще бутат нататък. Ако всички се урезилят на първите два епизода, няма да има формат. Никой няма да гласува. Има си хора, които са сложени там, за да продължат да играят. Има си типаш играч, има си типаш стратег. Има и непредвидени обрати, предполагам, но пак в смисъл... Мислите ли, че има някакви определени тип CV-та, да, хора, които предопределят? Ние вкарваме 16 различни образа и този, който най-близо се доближава до това, което ние търсим, влиза в този. Мисля, го има. Аз знам, има реалити библия. Значи това го има за всеки един реалити формат по принцип. Ние ги вкарваме отвън тези формати. Те си идват с готова разработена схема, с сюжетни линии, с персонажи. Да. Те се търсят конкретни профили. Никой няма да вкара някой случайно от улицата, защото му е заизглеждал интересно. Първо трябва да бъдат профилирани тези хора. Да. Те ги избират, за да бъдат противопоставени един срещу друг. Трябва да има шут, трябва да има стратег. Трябва да има алфа-машкар. Да, някой романтичен, нежен... винаги има такъв вярващ, пак различен. Кога не е имало... Хора, които могат да се влюбят, задължително трябва да има потенциални, нали, има ли секс в къщата, дали е мираж, това са много важни неща. Потенциална война между жени, потенциална война между мъже. В смисъл, абсолютно всичко е много. Винаги е интерес подбрано, но ти сега, може би ако се замислиш, или сигурно вече си се замислил, всяко едно предаване има точно ни определени персонажи, които винаги виждаме. В контекста на това, което каза Бисето, искам да ви попитам, възможно ли е двама човека наистина да се влюбят в реалити предаване? Ма те се ожениха. Всичко може да е инсценирано. Аз за това ви питам, защото когато си изолиран и виждаш, да кажем, 5 потенциални твои жертви, ти си избираш една. И когато излезеш навън, може ли да остане, да се задържи тази любов, тази връзка, това чувство даже? Еми може, а това е същото с едно, като сме в гимназията. Ти в гимназията си яка, шибана, сутрин, виждаш в 7 часа и половина, влизаш в класната стая или в голямото междучастие виждаш едно определено момче, което ти е потенциално, ти го харесваш. И вие реално с тегаджета само много рядко излизат от гимназията заедно, с тегаджета по време на гимназията. След това приключва. То е същото. Нормално е да се влюбват. Това е гениално. Никога не съм сравнявала гимназията с реалити формат. Това е същото. Това не е симулирана среда с ограничен брой участници, гейммейкър, всичко е там. Да. Да, абсолютно. Аз чаках да ви кажа същото нещо, защото съм била на много краткосрочни разъм проекти, в които ти отиваш за една седмица във Франция и срещаш представители на 5 други държави от мъжки и от женски пол. Такъв купон е. Е, ние няма как да не си харесваш някого. Задължително. Да, аз съм била само на едно в Турция. О, даже не помня каква беше националността, но се тая. До ден не ще го помня. За 5 дена бях там, много се влюбих. Има някакъв естествен човешки инстинкт, според мен, ти като се събереш с група хора и сте в... Нещо се случва. В смисъл, вие сте се събрали с някаква причина. Човек подсъзнателно се ориентира. Той трябва да си хване, да си харесва някого. Трябва да има някакво взаимодействие на това ниво. Иначе просто, за какво си там? Добре, преминавайки сега към формата, който видяхме тази година, за пръв път от много години се завръща Big Brother. Какви са вашите първи впечатления от новия сезон? Ще ме кесалат. Аз бях си обещала, че ще го гледам само ако кажа, че ще ми платят да го гледам. Колко ти платиха? Те взеха, че ми платиха да напишат текст, нали? Аз допълнително пиша едни текстове. Да... Пишат за Вестник Уикенд. Само да не е за Коч БГ. Не е за Коч БГ, спокойно. А сега няма да си промотирам страничните дейности, не е коректно. Ще оставя на Пала възможността да бъде некоректна след малко. Въпросът е, че да, гледах го и всъщност, ох, срам не срам, като чух думите говори Big Brother и изпитах една носталгия, хора, това е...
Но не беше гласа на Радото, шеф. Не беше същото, беше много близо и понеже аз не съм седяла да си представям гласа на... Радо Тушев. Така, толкова през всичките тези години да го очаквам. Някак си не го отчетох като голяма разлика. И говори си ги гледам с голям интерес как влизат участниците. Това е най-якото, визитките. Да. Много. А сега какво? Ти трябва да кажеш първи впечатления. Аз първи впечатления? Ами аз горе-долу ви казах, кои според мен са кой е основният конфликт, на който ще се заложи този сезон. Значи още с влизането може да се разбере кой с кого потенциално ще се скара. И те почнаха вече и да се карат. Тоест много бързо ескалираха емоциите вътре. Но да, кой с кого би се скарал, кой с кого би, в кого би се влюбил... Кой крие някакви потенциални разкрития, нали? Би си кажи сега, кой ти харесва и кой те дразни. Най-интересното. Аз много имена не помня, но така... Ние ги знаем. Аз мисля, че като ви ги кажа, вие ще разберете за какво става въпрос. Помня и знам името на Ивон. Ивон не. Да. Така. Тя любима на всички. Мисля, че ми е любимка. Да. Това е изключително цветен персонаж. Всеки сезон на реалити формат, според мен, има нужда от точно такъв човек, който да концентрира внимание върху себе си, да бъде цветен, интересен, не прост, обаче не тъп, да не привлича с качествата, които притежава, а по-скоро просто с интересното си присъствие. За сега не съм видяла нещо простачено в нея. Естествено, много спекулации около половата принадлежност на Ивон не, но предстои да видим. А въпросът при нея е доколко е възприета на сериозно от другите участници. Защото ние имаме изключително много допълнителна информация и източници, от които ние можем да видим. Къде е била, кога е била, статии, нали, Инстаграма е, който има над 1 милион последователи. Представи си, че влизаш в къщата на Big Brother и ти се появява тази дама, да, която казва, че е от елита на Монако и че се е целувала с Енрике Иглесиас и е спала с 1820 мъже. Ти ще повярваш ли на това твърдение? Ще се кажеш ли? Имаше една българка, която също се целуна, ако си спомнят на концерта на Енрике в България. Аз съм била на 7. Срам, не срам, майка ни беше до мене. Разревах се от яд. Той извика една българка от публиката и се целунаха. Ти имам следващия ден на 4. Вързваш и би аз съм исках аз да се целувам с език. Сигурно се притеснявам от майка ти. Не, аз бях на майната си. Аз знам, че той го прави, но тук въпросът е много субективен спрямо ти и ситуацията, защото тя в къщата, не знам доколко я няма да приемат, повярвам, да, приемат, нали, за човек, който е адекватен за къщата, а не за някой клоун. Да. Аз ако съм в къщата, сигурно няма да я повярвам. Виждайки обаче профилите в социалните мрежи, да. Аз бих влязла в подобен формат с ясната представа, че всеки влиза там с своя собствена митология. В смисъл, дали всичко е на 100% така, както го представя или не, дали визитките са напомпани за шоу. Бяха ефект, много напомпани, това беше прекалено смисъл. Да, смисъл, там влизаш с ясната представа, че всеки влиза, че всеки е отишъл с даден образ, че този образ със сигурност не е същия образ като онзи, който човека в своето ежедневие, като стане, като пие кафе, нали? Това са съвсем различни неща. Твой образ в реалити формат и твой образ извън. Трябва да бъдеш откровен, не можеш да не бъдеш уязвим. То е ясно, че ще се разкриеш на изключително голям процент, но като цяло, нека не се лъжим, че всеки е там, за да опознае истинската същност на някого. Всеки е там, за да разкаже някаква история, която е решил да изгради за себе си. И ако това е нейната история и аз се озова в къщата с нея, аз ще слушам, ще уважа и ще допусна, че една идея от всичкото това е малко преувеличено. И точно заради това, Бисе, ти никога няма да влезеш в Big Brother. Прекалено си адекватна за такъв формат. Благодаря. Само за такъв формат съм прекалено адекватна. Но в контекста на образите, сега да ви попитам отново, имаше 3 много скандални визитки, които бяха и тримата номинирани за седмицата. Това бяха Веселка. Не беше скандална визитката. Анджела и Николай.
Така. Първо започваме с Веселка, която знаем, всички знаем, че е плюс-сайз модел. Защо е скандална визитката? И не знам ти дали си гледала мен на страниците. На мен не ми беше скандална. Не мога да разбера смисъл. Позирането ли? Какво за е казала? За начина, ли? По който беше облечена. Бруто, нето, меметата. С рокля беше нормално. Аз сега не го виждам по този начин. Сега на визитката, как е била облечена, беше окей. Как влезе в предаването, беше съвсем друго нещо. Тоест, аз имах предвид визитка и влизане в предаването. Да, аз говоря за влизането в облекото, защото те са две различни. Едното е розова рокля, другото е няма рокля. Много добре го каза тук. Значи аз нямам нищо против Весето, ако говорим за нея. Семията, аз много добре разбирам защо тя е влезнала с тази рокля. Аз разбирам и аз като се облека по еди какъв си начин, защо съм се облекла предвид, нали, че също съм провокативна. Нали? Един път съм с руса, друг път с червена коса, и аз имам прозрачни дрехи и така нататък. Няма нищо лошо в това. Мене не ми хареса това, че явно тя не е достатъчно зряла, за да разбере какви последствия ще донесе това облекло. Евала, аз също бих се облякла по този начин, може би независимо какви килограми съм, това вече в днешно време няма и смисъл да се коментира. Просто има места, където можеш да го направиш и не можеш. Да отидеш така в берлинска дискотека, няма лошо, все тая. Но да отидеш в национален ефир, когато наистина ще те гледат деца, окей, Big Brother не е за деца, но деца го гледат. В този час, в 8 часа или 9, когато започна, го гледат деца. Тоест, ти не си достатъчно зряла, за да разбереш и да проявиш някакво възпитание, да не се обличаш по този начин. И точно от нея очаквах, че ще бъде, защото тя е много възпитана и супер интелигентно и добро момиче, мислиш, че няма да го направи. За другите, нали, вече Анджета. Имаш Атижа. Още една. Атижа, опа. Някой не си е написал домашната. Не знам, си го написала. Не мога да го запомня това. Но за мен идва ми Аджета всеки път да кажа. Нали? От тях се очаква от този тип момичета. BBL, Дризи. BBL, да. Няма значение. Николай, а той и аз само като го видях, човек 23 годишен. Малчо, не си прича на бебе с брада. То се речи, той само като седат ги говори теща, той говори така си прави вятър на устата. Простоти след простотие. То тия, дето се събирате на кръга мисълта да пушите цигари и лафи някакви супер надъхани неща, знаеш, че не е истина и така. Татка също са някакво добро и свестно момче. Те не го показаха достатъчно колко говори, но според мен реално е някакъв абсолютно нормален. Може ли има някаква малко да е филмар? До някаква степен, но пак нормален е. И кой каза? Анджела. Изчакай малко да свършим първо с Веселка. А, не, стига, аз опитах да сме на темата. Защото за Веселка е изключително интересно. Искам да чуя и мнението на Бисето. Тоест, ти защитаваш тезата, че тя се е опитала да даде едно послание на хората, което просто е излязло по грешен начин, защото не е било обмислено. Да, не мисля, че го беше обмислила, да. Защото тя се опитва да бъде... Как да кажа, посланник, да, няма на добра нищо, енергия, нищо на нищо в това. Само уважение, не само това, сугестия. Но обич и така нататък. Но ето ти един друг пример. Със сигурно знаеш една от най-известните, силно първата по известност с това. Моделка Ашли Грея, мисля, че се казваше. Ужасно красива жена. Също с повече килограми и така нататък. Такова нещо по този начин. Там е само класа. Но айде сега пак, тя е по-зряла. Весето е малка. Обаче след това пък се сеща за една супер известна поп-звезда, която пък изцяло на това залага и всъщност с този body positive пример, който дава, дълго време беше на върха. Лизо. Тя с цялата си визия всъщност говореше за това. И аз го демонстрираше по този начин. Въпросът е, че моя конфликт с Веселка е на ниво, значи тя се представя, позиционира насред визитките, насред съквартирантите с претенцията, че е доброто момиче. Моралното момиче, момичето, което се чувства добре в кожата си, но тя както може да бъде инфлуенсърка, така може да бъде касиерка. И нещото, забележете, което най-много мрази, е някой да си продава тялото
под каквато и да е форма, дали ще е онлайн, дали ще е физически и така нататък, няма значение. Тя не понася това. При което влизаш в формат, в който очевидно ще има хора на друго мнение и избираш да влезеш с гръм и трясък, с прозрачна рокля. Ама чакай сега, това, че тя мрази тези хора, тя не си продава дупето с тази рокля. Не си продаваш дупето, тя си го е продала дупето, влизайки в реалити формат. Нека не се лъжем. Сега не искам да бъда груба, да. Но поне като влизаш и като имаш някакви позитивни заявки и някакво добро послание, което искаш да предадеш, ако ти ще си играча, който ще разбива стереотипи, не се вкарваш в стереотипите на другите, както ти каза. Да. В смисъл, не насилваш по този начин аудиторията от секунда едно. Защото българина е такъв. Той не мисли за това колко тя може би живее хелти, колко добре се чувства в кожата си, колко е симпатична, всъщност тя е изключително симпатично момиче, което въобще не заслужава този хейт, който в момента получава, но българин не мисли за това, масовият зрител е насилник, той просто чака да се хване за нещо и да го разнищи, разкоти, обиди. То за това са реалити преданите. Всички сме обсебени от тях, защото те кара това да чувстваш. Дава ти възможността да съдиш, да обясняваш. Което казах и по-рано, нали? Аз ако бях там, щях еди какво си да направи, искам да вляза с еди каква си роля, да постигна еди какво си. И хората, които го гледаме, точно това си мислиме, нали? И затова са толкова гледани. Но... Това за стереотипите, което казахте за Веселка, може ли да бъде релевантно? Сега може да преминем и към Николай, който е сърцеразбивача. В последните дни излязоха супер много дами в ТикТок, които споделяха техни чатове. Това беше толкова грозно, толкова грозно. Чатове, как той пише на съответната дама и просто пише и пише и пише, а той във визитката си ясно заявява, че те, жените го търсят. Ама дори да е така, той не е назовал. Значи жени може да го търсят и да го заговарят на живо. На чат може да не му отговарят. Но това, което направиха всички момичета в ТикТок, е толкова грозно. Ако мъж го беше направил, щеше да е кенселнат, щеше да е разпънат на краси, нали, мъже. Всички мъже, които го бяха направили, щеха да бъдат обиждани. Но, нали, жена като го прави, може. Николай, какво е казал на визитката се тая? Той не е обидил никого. Специално това не беше обида. Той казва, че има самочувствие, че според него жените го търсят. Защо никой не се хвана за това, че каза, че е хомофоб и така нататък? Не се качваха такива чатове, снимки, коментари и еди какво си. Няколко момичета решиха да се направят на интересни, като кажат, гледай, аз не съм отговорила на въпрос на Николай. Хубаво, като не си ми отговорила на Бебе Бос. Голяма работа. Понеже Пава си е поставила за цел някакси да е апологет на Николай. Николай ли се казва така? Аз искам да ви кажа пък, че това е всичко, което не харесвам в един млад мъж. О, смисъл, да, това за също. Мен е еманацията на най-противното момче, което може да дойде да ме заговори и може целият хейт на света да събера за това казване. Той не е несимпатичен. Той не е някакъв буклук, нали, който дай тук да го принизим и такова. Но просто това е всичко, което не искам от някой, който примерно да се доближи към мене и да почне да ме сваля. Той не би, защото такива мъже по принцип не съществуват в моя живот. Просто това сме две различни вселени. Аз... Други проблеми имам с мъжете, не такива, но въпросът е, че него го използваха като шаблона на малкият тарикат, разбирате ли, който може да има всяка, който няма никаква интелектуална подложка, на която да стъпи, който като цяло... Обикновено момче от народа, с много последователки и фенки, не знам си какво смисъл, да, пълни глупости, писнало ми е от точно този типаж български мъж, разхождаш се и всеки е потенциално такъв по улицата, съжалявам, че го казвам, просто искам да виждам други мъже и знам, че не мога да го очаквам от Big Brother, но Big Brother този сезон ме напряга с мъжете, които е вкарал вътре. Няма един, за който да си кажа, бе, окей, малко фотка. Да имаш поне един, който да гледаме и да не се радваме. Георги, който кой? Обществото го избра. Милионера? Да. На него са мускулни веждите, има гадже. Стига, моля. Тоест ти търсиш тестостерон и мъжка енергия. Ми не, ама сега... Вижте, аз разбирам да си скубе веждите, примерно, ако има една, малко да ги пооформиме. Нали, няма лошо. Но всичко след това ми е too much. Сега, като кажеш тестостерон, аз съм окей мъж да си прави каквото си иска, както си поиска. Но да си направиш веждите като на жена, е скандално.
Защото по същия начин, аз ако си оставя моите вежди като на мъж, ще отнеса ебати коментарите. Предполагам. Сигурна съм, не предполагам даже. Чакайте, говорим за този, който... Милионера. Малкия. Да. Малкия милионер. Малкия милионер. Аз да нямам мнение за него. На мене ми е много дженерик. Той е добряга. Да. Мисля, да. Че Карбовски беше казал за него, че за 30 секунди ефирно време е казал какво беше като цяло три пъти. Ето цялото поколение. Това като цяло. Даже сигурно да, и аз не говорим Карбовски за 30 секунди. Колко глупости може да кажа. Айде, моля, моля. Спокойно би се. Добре, нека сменим и изтеглим светлината на прожектора от мъжете и да го обърнем към жените малко в предаването. Последната, която ни остана, е Анджела, която е известна от много други формати. Ти я нарече Тат Стоунър по-рано. А, не, много, много кипъркам, съжалявам. Тя не е същото. Или? Не, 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 не. Нали? Две различни. Окей. Okay. Но тя идва и говори за нея, обаче не споменава, че говори за брадър. И аз да слушам, викам, защо? Кое е това? Сега това момиче къде е? Няма значение, да. Става въпрос за Анджела от Big Brother с многото татуировки, която стана ясно от първите епизоди, че е имала трудно детство и професията, която и изкарва прехраната и слага храна на масата, е OnlyFans и подобни други платформи. Да, които сега трябва ли обясняме за тези, които не знаят? Мисля, че всички знаят какво OnlyFans. Много неприятно ми звучи съчетанието между професията, която излага храна на масата и OnlyFans. Смисъл няма да я... По принцип няма да джъджвам никой за начина, по който си вади парите, въпреки че за мене това е недостойно. Мисля, че една млада, себеуважаваща се жена, за каквато тя се обяви между другото сама, има шанса да се хване на работа. Веселка, що може да е касиерка и Анджела може да е касиерка, може да не е OnlyFansърка. Чакай сега. Аз пак да не излежа като с Ники, ще ти бъда обратната страна. Първо, OnlyFans е видеоплатформа, нали, в която всяка жена може да качва каквото иска. Mm-hmm. Значи те не правят само порно там. Не. Има мъже, които в OnlyFans си плащат за да гледат просто фитпикс, нали, крака. И пак и това е несериозно. Аз знам какво е OnlyFans. Ама значи е несериозно моделската професия. Някой просто си слага някакви дрехи и ходи в права линия. Няма знак за равенство между моделската професия и това да си OnlyFans. Не, защото ти, значи срамна работа няма. Аз това искам тук наистина да го кажем. И ако няма, тя може да се хване на една от хилядите други несрамни работи. Но това е нейният начин. Защо на нея, ако и харесва, какъв е проблема? Тя сама го каза, мисля, че в последния епизод тази събота или петъка, каза, аз не ви съветвам вие да го правите това, аз не съм за пример. Това е моят начин, на мен това ми хареса да го правя. Вие трябва да сте хората, които решават дали да го гледат, дали да не го гледат, дали вашите деца да го гледат или да не го. Това, вие трябва да се съдите вас и за това, ако имате интерес към това нещо. Тя защо трябва да се съди, че го прави? Аз пак ти го казвам, по тая логика, нали ти казваш, няма знак за равенство между моделството и така нататък. Ами, има модели, които да, може да е по-артистично да се снимаш гол и така нататък, но това под същата форма е мъжете гледат, плащат си дали за въпросните дънки на Calvin Klein, където редовно са без тениски, или за списанието и така нататък. Транзакцията е по-индиректна някак си. Окей, но е същото. За мен не е същото. И мога да говоря за много модели от топ моделите, било то Kate Moss, Naomi Campbell и така нататък, които особено в началото на кариерата им се налагало да продават точно такива снимки, да си правят такива снимки, че да стане нещо от тях. Това... Но сега всички им се кланяме, не оле-ле. Първо, не всички им се кланяме и второ, аз продължавам да настоявам, че ако човек иска да се развива, иска да постига нещо в живота и има претенции, наистина, че... Ма тя няма претенции, тя не казва, че има капацитета. Тя сама казва, че... Момичето в случая, да, бих допълнила, че очевидно няма капацитета. Извинявам се за тя което. Тя не се е борила за нещо повече, за да бъде осъждана все за това, което прави. Все пак от детския затвор, в който се похвали, че е била, до наркотиците и кражбите, може би не е имала време да се развива личностно, за да бъде нещо повече от OnlyFans, което не прави седенето в OnlyFans на един млад човек стойностно,
занимание, с което след това да можеш да оставиш нещо смислено след себе си. Освен снимки на крака, може би. Няма място за всички да бъдат стойностни, да получават грамоти, да ходят по национални състезания, спорт и така нататък. Има ги и тези деца. И отвъд вашия спор е важно да споменем, че тя казва, че го прави изцяло заради парите, защото една касиерка не може да й донесе 9 хилки, както се изразиха всички, нали, на месец за тази си работа с минимални усилия. И другото, което е важно, е може би да споменем тук, че добрият пример е много важен като цяло в живота, който да те следва. Дали от приятели, дали от среда, дали от семейство, при някой, нали, от едната страна, при някой от двете страни, но знайки нейната история, добрият пример в нейния случай е липсвал от ден едно. Знаеш кое мене са титка, като го каза? Ето го и то пример, нали. Събота е предаването, където са популярни личности, които коментират, нали, за ситуацията и хората там. Тези хора коментират това и някои от тях ги виждам само когато това предаване се излъчва. Те не говорят за Боряна Калин, не говорят за хилядите ни други, било то не само гимнастички пловци и така нататък. Пак добрият пример имаш предвид. Точно така. Те не говорят за добрия пример. Тези телевизии или предавания и така нататък те показват лошия пример и след това обясняват: ама ние тия хора защо са лошия пример? Ама вие сте ги поканили, тук вие отивате, получавате пари за това да ги коментирате. Не съм ви чула един път да споменете добрия пример. Кой от тях тази вечер, аз не съм го гледала цялото, няма и нужда да гледам всичките коментари, спомена и даде добрия пример. Освен да бъдат съдници, дадоха ли добрия пример, кой е? Това не се гледа, нали? Точно така, това се гледа. И затова и Анджела не трябва да бъде по никакъв начин осъждана. Това се гледа. Този, който е съди, е виновен. Защо я гледаш? Защо я коментираш? Коментирай Боряна Калин. Ние тук можем да седнем да коментираме Боряна Калин. Добре, преди да ескалират супер много нещата, благодаря ви за много детайлните коментари на двете. Има нещо, един последен въпрос спрямо формата, който се върти и с социалните мрежи, и сред обществото. Всичките тези хора, вкарани там, някакво огледало на нашето общество ли са според вас? Е, не ми се иска. Категорично, само че изведено на ента степен. Смисъл, това е екстракт, есенция. То не е всичко, то не е еднозначно, но това е представителната извадка всъщност на нашите болезнени моменти от обществото. Но не е неща, за които постоянно се караме, дърпаме, за които можем включително ние трите в момента да седнем и да спорим цял ден. Да. Именно там. Това са чувствителните места на обществото. Това е точно огледало, това е диагноза, това е всичко. Така че може да мразим Big Brother, може да обичаме Big Brother, може да гледаме, да не гледаме, да коментираме, но Big Brother знае как да си играе с нашите най-големи страхове. И те са, че това е обществото, в което се намираме. Ами да, или Big Brother си играе, но ето ние самите. Или може би, айде, дори да не говорим за нас, в случая специално аз съм изгледала предпоемите, защото са ти платили. Аз за да се подготвя за този епизод, само заради това го изгледах. Но моя избор е принципно да не гледам точно това предаване, защото не искам да гледам тези хора. Тези хора предизвикват в мене тези емоции, както сега аз направо щях да почна да викам. Нали, аз не искам да ги съдя, искам да ги разбера, защото ме дразни, нали, факта, че те са там, просто защото първо ще ни подразнат. А българското общество реагира само когато е подразнено. Нали, колко време се говореше, било то за олимпийците или какви ли не други постижения. Ето сега, примерно преди 2 седмици, българи изпечелиха, мисля, че световна награда за IT или сега вече и аз не знам. Ето, аз не помня това, но помня, че Анжела е OnlyFanser. Това са доста интересни прозрения от ваша страна. Да. Ще оставим поле за размисъл след този разговор на нашите слушатели и зрители. Всеки, който иска да остави своя коментар, може да го направи в нашите платформи, в на БНР, на БНТ, нашата Instagram страница, който не е последвал, може да я последва. И изключително много ви благодаря, дами, че бяхте част от моят епизод на Дама Каст. И ще се видим следващата седмица. И ние ти благодарим, Тони. И някой, ако иска да ни каже всъщност за какво можем да направим епизод, защото би било интересно да разберем вие какво искате. До тогава правилата ги диктувам аз. Slay Queen!
Чао! Чао! Чао!